как сте, хора? Антони, не Антони Джошуа. Антони ще покаже едно спортно специфично упражнение за тенисисти, специално. Давай, Антони, ти си. Което ще работи за бетхена, в същото време за баланс и за контрол. Виждате динамиката. Това е нещо като ходещ напът, в който динамично разгъва и имаме този диагонален удар. Перфектно упражнение за бетхена. А и не само за тенисисти като цяло. Това упражнение е страхотно, защото учи точно това избутване отстрани и диагоналния удар и диагоналното движение, избутване с ляв крак, с разгъване на ръката. Тази диагонална връзка, линия, е ключова за всички спортисти, които искат да бягането е диагонално, ходенето е диагонална линия, ляво-дясно. Така че е супер упражнение за всички спортисти. Днес като цяло с него работим повече качество на движение, баланс, контрол, лягаща земята. В почивката работим за отпускане на задно бедро, активация на предно. Горе издишай, издишаш, надолу вдишваш. Това също е супер упражнение. Явам малко насам, че не знам дали ни виждат хората. Това упражнение, което прави, е страхотно за отпускане на задно бедро, на предно бедро, докато той разгъва коляното, се активира квадрицепса, а пък се удължава задното бедро. В почивката той ще изпълнява това упражнение. С него работим, основната ни цел е бързина. Вики, навери се още, Вики. Основната ни цел при Антони е бързина, експлозивност. Така че с него започнахме програма за бързина. Това е първата фаза, буквално първата седмица. Върна се след турнир и в момента се готвим за следващото състезание. Днес основната насоченост на тренировката е гъвкавост, стабилизация, ядро, горна част и контрол и баланс на движението. Много добре, още една серия ще направим. Така че това движение тук е ключово, както за тенисисти, така и за баскетболисти, за голфъри, за всякакви спортове, защото това е и смяната на посоката, бягането, тази диагонална линия е изключително важна за всеки един спортист. Давай, ти си. Хоп, то още така. Издишай, разгъни. Искам и да разгънеш коляното. То още така, да има едно разгъване. Браво. Когато си тук, искам да има едно... Бам! Ето това. Едно разгъване и стягане на седалището. Трябва да усетиш как работи таза. Браво. Хип флексора. Много добре. Много добре. Така го изпълняваме и на двете страни. Около 7 пъти, в зависимост от нивото. Деска, вземи една гиричка. Ела с мене. Вземи гиричката и ела с мен. Да, тази гиричка. Хоп! Супер! В същото време ще видите и Деси, която е половкиня. Ще прави български клек с раменна преса, което имаме тук. Преса. Долу, преса. Това също е диагонално. Виждате в случая две на пръв поглед различни, но в същото време имат и обща насоченост, в която също гоним гоним диагоналната верига, в която работи левия крак надолу, да, на българския клек работи левия крак, а дясната ръка изпомпва нагоре. По този начин с Деси също стартирахме, започваме. В момента сме адаптираща фаза, адаптираща седмица, в която най-важното е да така кръвообращение, аеробна насоченост. Тук сърцето изпомпва много повече кръв, защото работят диагоналната структура, която казах, левия крак и дясната половина ръката работи и по този начин сърцето и срещния ритъм работи на много по-високи нива и работим и в аеробна насоченост. Вики, още се навери, да. Вики пък е баскетболист, не го виждате, той извън кадър. В момента с него работим горна част, също адаптираме. Деска по 10, по 10, след това искам да се наведеш, да вземеш още една гиричка и да започнеш гребането. Ето виждате в момента
Деската е 160-150 пулс, не знам дали се вижда. Много е важно пулсометрията да знаем и горе-долу в коя зона работим. Ако тя мине тази зона, ще трябва малко да я успокоя, защото идеята е цялата тренировка чрез силови упражнения, такъв вид диагонални, да изпомпваме повече кръв. Направи три серии, нали? Вземи една гиричка. Вземи една гиричка, петичка. Е, там има една синия, там има една петичка сини. Сега ще направим с Антони пак много важно упражнение. То е като румънска тяга на един крак за баланс и за контрол, в което имаме диагонално протягане. Петичка вземи, пет. Имаме диагонално протягане за баланс, за контрол и след това връщаме обратно в изходното положение. Има навеждане, протягане в страни и след това връщане до тази позиция. Това е движението, видя ли го? Контрол, тук имаш протягане максимално в страни и след това сгъваш, разгъваш таза и връщаш до тази позиция. Назад, румънска тяга, максимално в страни, протягам и връщам. Като тук гиричката, да, сега тук трябва да протегнеш към мене ръката. Още. Аха. Виждате как работи коляното, как работи глезена. Таза, гърба е стабилен. Оп, да, точно това. Искаме да се противопоставиш на това усукване. Тук работим в различни равнини. Три серики. Само през носа. Добре. Вики, още една серия неща, нали? Точно така, да. 8 на крак. 8 на крак. Добре. Много добре. И протягай, да. И след това връщаш горе. Назад. Протягаш максимално ръката в страни. Тук също работим диагонално, ако забелязвате. Имаме ляв крак, дясна ръка, т.е. десен крак, лява ръка. Все тая. Браво, много добре. Супер. Айде, деси. Горе, протягаш, клякаш, контролирано. Бум, изпомпваме. Вики, последна серия имаш, нали? Вики, не го виждате, ама след малко ще стига. Го познавате, Вики, той е звезда. Звезда. Добре, Антони. Протягаш назад и в страни диагонално. Много добре. Ето и деси във фона. Бачка. Правиш по 7. 7-8. След това с Антони ще работим за гъвкавост на цялото тяло. Рамо, глезен, таз. Така наречения клек над глава. С штангичката, в който протягаме нагоре раменете към ушите, стягаме трапеца и от тук бавно клякаш долу, като си максимално вертикален. Държим раменете нагоре, за да стегнем трапеца и да стабилизираме горната част на гърба. Клякането си е нормално клякане. Да видим на какво ниво си с това упражнение. Деска само през носа дишаме. Може малко да разтвориш, да видим ръцете. Прави китки. Айде, бавно. Бавно. Още. А така, задържаш коленете в страни. Айде, сега горе. Бавно. Добре, айде така, още 4-5 повторения. Бавно. Горе раменете. Виждате, че той се затруднява. Още нагоре раменете. Да, стягай трапец. Опъвай. Добре, още клякай, още. Много добре, бутай. Айде, още едно повторение. Това са 20 кг, съвсем лека штанга, но виждате, заради проблемите и трудностите в горната част на тялото, в случая говорим за торакален дял, говорим за кръст, еректори, рамене, пекто е натегнат тук доста, даже бицепса в момента го довъзстановяваме. Как има ли нещо в бицепс? Добре. Тея двете ги въртиме. Къде усещаш трудност в...
Да, тук. Да. Да. Тоест, виждате с това упражнение, то си е тест буквален, в който то усеща напрежение. Това означава, че трябва да работим в него върху торакалния дял, хем да стане по-подвижен, хем и да стабилизираме с мускулатурата там. Почини още две серии с тези двете упражнения. Де си последна серия? Добре. Бавно надолу контролираш. Това е методика, между другото, която е много известна. Създадена от един мой ментор, Чао. Кол Дийт се казва, който е и автор на трифазния метод, в който в неговата подготвителна фаза винаги с спортистите работи по този метод диагонално, за да може хем да работи аеробно, да видим де си колко е пулса. Деската е на 150-160 пулс. Тя като цяло нейния пулс е по-висок и сме в точната зона, за да работи кръвообращението и в същото време да имаме ефекта от силовата подготовка, мускулна издръжливост, аеробна насоченост. Идеята е 40-50 минути ние да държим пулса на деси около 150-160 и в същото време да работим и мускулно. Връщаме се на Антони. Антони, между другото, ще направим една среща с него, едно интервю, да разкаже за себе си. Както знаете, стартираме рубриката, ще ви представям всички спортисти, с които работим. С деската не знам дали правихме епизод преди пандемията. Така, бавно, бавно контролирам. Деска с тебе, правихме ли епизод? Епизод правихме ли? Да те представим, не сме. Значи и с Деси ще направим едно епизодче. Представяме ви Деси Данова, Лувкиня. Добре, браво. Почини малко през носа и гоним 5 повторения. Бавно. Тук не ме интересуват повторения, тук ме интересува движението. Да. Това също е хубаво упражнение, в което още малко само протегни, протягай ръцете. Все едно правиш плуване, все едно си на крола. Почти. Тук работи динамично, ляво-дясно, ляво-дясно, докато статично работят мускулите отзад, на задното бедро. Готова си, нали? Идеално. Взимаме един ластик, връзваме ластика и започваш дърпането с ластика. И след това с две петички, тази ще видим и с всичките може, имаш клякане и преса. Да, 10 клякане и преса и по 10 на крак с ластика. По-добре, диги нагоре, нагоре раменете, стягай три трапеца, стягай горната част, протягай не бързи, бавно, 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 лактите. Добре, по-добре, по-добре. Не бързай, не бързай. Нагоре, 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 нагоре. Да, браво. По-добре. Вики, готов ли си? Да. Добре. Взимаш едни дъмбелчета. Отиваме на лежанката. Имаш горна лежанка, обаче имаш алтернативна. Цак. Цак. Вземи 12,5 земи за първа серия. Правим пирамида пак 12, 10, 8, 12. 12, 10, 8, 12. Да, супер серия с скрипец. Като скрипеца също е същата пирамида. 12, 10, 8, 12. Видяхте и Вики за момент. С него днес сме повече горна част. Вчера е схвана по вчерашна тренировка. Днес казвам и черен ластик. Ето тук. Какво викаш? Това е лейко, между другото. Това е платформа е лейко. Още една серия кеме, Антони, нали? Ето, деската сега ще направи още едно супер упражнение за спортисти, което има като Антони.
че хора, ето обратно в играта сме, лоша, не бързай, добре, протягай страни, много добре, много добре, дърпай към гърдите, вики, много добре, добре, деси, не бързай, а така, изпъчи гръдния кош, протягай, оп, баланс, почини малко, последно правиме. Да, да. Бавно, контролирано. Долу задържа една идея. Айде, деска, клякаш, буташ. През носа, клякаш, буташ. Ето също клек преса. Цялото тяло работи, изпомпваме. Изпомпваме кръвта, предни бедра, рамо. Айде, Антони, да ви... И какво ста? Клек над глава, задължително упражнение за всички хора, за да работи пълноценно. Виждате глезена, таза. Виждате, с него трябва да работим доста и за таза, като повече външната ротация на бедрената кост му е изолирана, адуктора му е слаб от вътрешната страна. Виждате рамото. Лоста, как трябва да бъде? Трябва да бъде в лоста, общо, малко по-напред изнеси ръцете. Лоста трябва да бъде в точно в посредата на стъпалото, за да бъдем в баланс. Много по-добре. Много по-добре, Антони. Браво. Това си е тест сам по себе си. Много по-добре. Много по-добре, браво. Така че това беше от нас. Продължаваме тренировката, искаме просто да ви споделим какво правим в лабораторията за кондиционна подготовка. Виждате тенис на корт, плуване и баскетбол е там отзад някъде и баскетбола. Вики ще помаха. Не губете време, ай лате да тренираме, защото докато вие си почивате, някой друг действа и ви взима мечтата. Ако искате да бъдете топ спортисти или просто хора, които искат да бъдат в топ форма, знаете къде ни намерите. Чао и до следващия път!